имаме 3 бомбончета, нали? Да. Изяли сме 2 и колко остават? 1. Браво! Сега имаме 2 зайчета. Купили са 1 и колко остава? Купили са 1, значи се увеличават, Габи. Просто ти бъркаш. Ма тя ги продава. Ага. Тя е продавачката. Значи, Миши, виж, имаме 2 зайчета. Купили са 1 и колко остават? Миши, омръзна ли ти от математиката? Да. Чакай сега да ви кажа нещо на вас по-големите. Нали знаете сега, че имаше космонавти, дето отидаха в космоса? Да. На Луната. Да. Да. И нали казаха, че имало участие в България. В този полет там. Знаете ли какво е? Не. Значи човека, който е измислял камерите, които снимат всичко, е от Казанлък. Завършила математическата гимназия. Всичко е от Казанлък и Стара Загора, бе. В Пловдив, бе.